днес климатичните промени са сред най-големите предизвикателства пред човешката цивилизация, заплашвайки човешкото здраве и екосистемите по много начини. Изменението на климата се очаква да бъде основният двигател на загубата на биоразнообразие в бъдеще. Проучванията показват, че до 2100 година настъплението на инвазивните видове може да причини изчезването на една четвърт от местните растителни видове в балканските страни. Това бе и темата на регионалната среща по проект «Променяме се с климата» на основно училище село Веселиново по програма «Опазване на околната среда и климатичните промени». Утрешния ден вече в нашите ръце. Намерете думите, които имат значение. Кажете ги на глас. Направете по-добре някак. Кой би се помислил, че земята, на която стоим, може да е толкова крепка? Земята не е обикновен свят, а диамант в Вселената. Проектът «Променяме се с климата» е партньорски проект, който беше създаден от 7 училища от цялата страна, 2 български неправителствени организации и една неправителствена организация от Норвегия. Ние имахме голямото желание, тъй като с училищата и с партньорите от неправителствените организации се познаваме от много години и сме се изпитали в процеса на изпълнение на различни дейности, да направим проект, в който да можем да съберем различни информационни ресурси, които съществуват и които са свързани с изменението в климата. Основната цел на проекта, разбира се, е да се направи широка информационна кампания, за да могат хората да се запознаят с, както каза господин Георгиев, с преките и непреките начини, по които климатичните промени ни засягат. Защото понякога дори ние не осъзнаваме колко много са свързани климатичните промени, дори с начина, по който живеем, с начина, по който се чувстваме или с храната, която използваме. Основните дейности на проекта са свързани с провеждането на регионални въвеждащи срещи във всяко едно от населените места, в които имаме училище партньор. Избрали сме училищата от различни населени места. Имаме такива в планината, на морето, на река Дунав и, разбира се, в равнината, каквото е Веселиново. Тъй като община Тунджа и този регион е известен с изключително развито селско стопанство и ред други индустрии, които се засягат от промените, свързани с климата. Тези информационни срещи, тези въвеждащи срещи имат задачата да очертаят специфичните предизвикателства пред околната среда, пред икономическите сектори, включително пред градското планиране, които имат връзка или търпят ефекти от измененията на климата. И разбира се, това е със сферите на околната среда по отношение на биоразнообразието, водите, горите, които също страдат от промените в климата. И не на последно място, разбира се, човешкото здраве. След тези въвеждащи информационни срещи, на които ще бъдат очертани местните специфики, ние ще се опитаме да намерим подходящи практики, които са осъществени в редица страни или в други населени места. Ще създадем информационно-образователен портал, чиято структура, съдържание и примерни дейности ще бъдат демонстрирани малко по-късно от Климент Минджов, който е ключов експерт по проекта. Вече създадени работни практики и модели и игри, дори в които могат да се включат по-малките или по-големите ученици. Кметът на община Тунджа Георги Георгиев поздрави участниците в регионалната среща и уточни, че опазването на околната среда е приоритет номер едно на ръководството на общината. Мен беше много интересно да се запозная с темите, които предстои да се дискутират и изобщо срещата с участниците в тази връзка. Промените в климата са нещо изключително засегващо от всички нас. Както природата, така и живота на хората.
ние много често се сблъскваме в последните години с такива климатични промени, които рефлектират върху икономическия живот, рефлектират върху живота и здравето на хората, пряко и косвено. Те рефлектират в голяма степен на нашата нормална работа, така че да създадем най-добро условие за живот и труд на нашите граждани. В такъв смисъл аз искам да ви благодаря още веднъж, че сте избрали за партньор. Точно едно от нашите училища. А то не е случайно, вярвам, защото е едно от най-големите и емблематични училища на община Тунджа. След това, разбира се, благодаря и за възможността тази регионална среща да се състои точно тук, в залата на общината, с което подчертаваме нашето още по-отговорно отношение към този проблем. Заместник-кметът на общината Светлозар Грозев разясни как влияе климата върху биоразнообразието на община Тунджа. Вече констатираме, че изменение на климата е настъпило и по-сериозно. По-голяма повърхност на земята изгаря, горски пожари, половината от изследваните видове са изместили местообитанията си в резултат на повишена температура. Имаме деградиране и унищожаване на част от екосистемите. И самото изменение на климата вече подкопава нашата продоволствена и водна сигурност. Промяната на климата и въздействието му върху водните обекти в общината представи Татяна Стоева, заместник кмет на общината с 44 населени места. Всички ние знаем, че промените в климата са най-голямата заплаха за природата и човечеството през 21 век. Какво забелязваме? Данните показват, че 15-те най-топли години на Земята са били през последните 20 години. В България се наблюдават повече и по-дълги периоди на засушаване, следвани от сериозни бури, тежки наводнения, разрушения и жертви. Климатът южно от Стара планина става все по-средиземноморски, т.е. при нас. А на север плодородните земи бавно започват да опустиняват. Снежните месеци в планините намаляват. Сняг започва да вали обикновено след полета, а на наша територия това почти вече е рядкост. Водите в природата са тясно свързани. Падналите валежи от дъжд и сняг се поглъщат и се превръщат в повърхностен и подземен воден отток и по този начин достигат до моретата и океаните. От въздействието на слънчевата радиация и температурата на въздуха, водите от земните повърхности и акваторията, океани, морета, язовири и други, се изпаряват, кондензират се и се превръщат в облачна маса. Чрез валежите те отново достигат до земната повърхност и този цикъл знаем, че се повтаря непрекъснато. Затова обаче промените в температурата на въздуха и земята оказват пряко въздействие върху количеството на водните ресурси и дори върху тяхното качество. Основните предизвикателства, свързани с промените в климата и възможностите в образованието, бяха представени от Климент Минчов, ключов експерт по проекта, Николай Петков, Сдружение за земята, и Марияна Бушнакова, учител, експерт в сферата на гражданското и екологичното образование и образованието за развитие. Форум, който е много актуален и е свързан, може би, с най-важните проблеми, които човечеството трябва да реши. А това са проблемите с климата. Ако въпреки 5-10 години тези проблеми някак се стояха встрани в нас и ние си мислихме, че те ще се решат от само себе си, сега виждаме как тези проблеми така реагират върху всеки един от нас от всяка изминала година страната си е по-яростно и по-яростно. И водеща роля имат училищата в лицето на
главните действащи лица, това са техните учители, директори и главни изпълнители учениците. Именно в община Тунджа и в цялата област има едно, така да се каже, правилно отношение за опазване на околната среда, защото именно още от училището се полагат основите на изграждане на положително отношение към природата.